успешно и рентабилно замеделие с фирма T-Rex ООД. Сега сме заедно с господин Петър Янко, който ще представи ключовите моменти за фирмата през 2019 година. Фирма T-Rex е готова с не само с продукти, а с готови решения на проблемите, за да може да помогнем на земеделските производители наистина да получат добри добиви. Тази година сме поканили швейцарската фирма Syngenta, която ще представи цели технологични решения по отношение на опазване на посевите, техните семена, както и френската фирма Косат Семас. Есента, септември, октомври беше много суха и Пернишка област не прави изключение от ситуацията в страната. Посевите са все още черни, есенниците не са поникнали, на места, където са поникнали, има опасност от измръзване. Дано не се окаже прав и да се наложи преораване и засяване с пролетници, защото това ще бъде много тежко като финансово състояние за самите земеделски производители. Така че на тази среща ще чуят наистина как да помогнем на есенниците, какво е необходимо да направим за пролетниците, за да започнем една наистина добра стопанска година. Не забравяйте да споделите това видео и да ни харесате във Facebook, за да може своевременно да получавате селскостопански новини.